Здравейте, аз съм Русти Гейминг и днес ще снимам 5 любими мои песни. Тук наблизко ми е първата, точно пред екранчето. Виждате я? Натискаме. Нека да чуем. Uptown, downtown, everywhere we get down, it's about to go down. Are you ready? On your mark, get set, let's go. It goes left foot, it goes right foot, it goes left foot, it goes right foot. Catch the wall, touch them toes, turn around like it's gold. Back it up, till you know you got it. Let me hit you with that. Pep rally, pep rally, pep rally. Oh, this a pep rally, pep rally, pep rally, pep rally. Oh, this a pep rally, pep rally. My friends be at the pep rally, screaming and shaking, man. Сега ще намеря другата. Тук не я намирам, за това ще я потърся. Другата вече е готова, сега я пускам. Тоест от тук имам две. Сега ще пуснем втората от любима от Криско. Тя е Водокукла на Тита и Криско. Моята водокукла прави бели, няма да те боли от твоите лъжи. Няма по-добри, дай ми още от теб. Стаята ми кандида, правим бели. О, няма по-добри. От сега се до вечера, плановете не прави. Как тихо да стрелям, като всичко в... И четвъртата песен. И от тук са ви последните две песни. Пускаме първо Драма Queen на Графа. И сега следва последната ми песен на любима Графа, Инстинкт. Следвах инстинкта си, влюбих се без да знам. Ще ме обичаш ли години след началото? Следвах сърцето си, верен бях на себе си. Ти повярва в красота. Добре, това е всичко. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре. Който не ми се абонира, да се абонира и приятен ден!